И здравейте хора, аз съм Моя, тук при мен е Буфо и сме в Здрасти. Adventure PvP. Да, здрасти. Това е Warbook, да го почваме. Купувате си книга, пишете нещо в книгата, аз нали няма да пиша, хвърляте. И ако едните харесат идеята, ви възнаграждават. Желание ли си пишеш там, а? Да. Ела да покажем спона, по-бързо го хвърля там. Сервера е доста интересен, онера е Bad Nerdy. Какво друго да покажа за спална матч? Хубаво често е, понеже вие не могат да дропвате айтеми на спална. Чакайте да видим да някой остава нещо. Нещо малко. Ето, оправя се. Не мога да дропвате айтеми. Затова трябва да ги оставяте в хубаво често. Тук пише, ако виждате, пише бордера на мапа. 12 000 на 12 000. Този пич е нов и мисля, че е тръгнал да оцеля. Слезете тук долу и почвате да се оцеляват. Хелта белки. Да покажем някой Warbook. Показахме chests. И беше. На Warp Chest тук е затворена арена, няма PvP. И днес от 8 часа, т.е. след 40 минути, ще има евент. На арената има честове. И пускат ви админите, влизате и почвате да си взимате в честовете. Има разни китове и ако не се лъжа легове, най-вече. Warp Commons, това е на Warp SMS. Виждаме. Нещо се замота. И ето ги ранковете. Значи, най-синия ранг е донатор с 6 лева. Ето и командите. Fix, Hat, Ignore, Hit Donator, Innovacy, Fix Repair. Опа. А следващия ранг е ранг Adventure. Така ли ще е? Adventure, да. Adventure, виж какво пише. Та има подобни команди на донатора, само нето е с 80 хома. А донатора е с 5, ако не се лъжа. То това е Adventure Gold, обаче по някакъв начин са го съкратили. Да, аз така си мисля. И най-високия ранг... чакай, забравих да покажа този други. Ранг Hero. 80 хома. Имате право да джойнете в сервера, когато е фул, например на евентите. Хел и другите команди. Ранка е за винаги. И скоро ще можете да виждате какво ви дават китовете на ранката. Мисля, че Kit Hero дава Protection тройка. Вчера нали взехме така. Да, от евента. И най-високия ранг Adventure. 12 лева, обаче си заслужава според мен за този сервер да се дадат парите. Ами да, пълни се, особено по евентите, винаги е пълен. Вчера не можах да джойна половин час на евента. Нещо малко лаго от мен ли или от сервера, не знам. Не, на всички лаго. Feed, Hat, Heal, Help, Ignore, Innovacy, Repair, Fix, Top, 20 хома. Repair 2 пъти и да джойнате, когато сервера е пълен. Тук, това не съм го почел още да видя. Това е Skype за връзка. Warp Rules са правилата, ви отивате и си ги четете, няма смисъл да ги показвам. Какво друго мога да покажем? Warp Drop Party. Идва. Сервера е доста забавен, постоянно има админи, които следят за хакерите. Стават наистина... След половин час тук ще е пълно. Даже няма и толкова, вече се почти се напълни. Тук се правят snake евенти и chest евенти, дата евенти. И в петък се хвърлят 2 книги с ранг. И въобще и китове и всичко. Какъв друг Warp Enchants? Това се намира около спауна. Има енчантни тебели от 24 лева, ако не се лъжа. Не, от 14 до 30. Тук може да се купувате XP. И 250 XP са... Колко лева би трябвало да са това? Мисля, че щом 3800, това колко трябва да е? 14. Че не ми се рискуваха парите да си дам за това. Warp Factions показах ви го, Warp Food около спауна. Force. Warp Force е нещо като Sprint event, само с повече препятствия. На Force има 3 победители. Първият печели кит
Adventure, втория Kit Adventure God и третия Kit Hero. Има трима победители. И... То е смеска между спринт и джамп. Да, нещо такова. Warp. Mining. Какво ще покажем? Ние показахме ли базата? Да. Добре. Тук ви дават кирка. Това тук се пълни с руди, дъма, емералд, голд, каквото ви падне. Копате и си взима. И си събирате EMCMO. Примерно майнинга ми вече е 155 и съм отключил... какво беше? Дабл дропването. И вече мога... Ти ли си го отключил? Друг Warp. Недър няма смисъл да го показваме. Warp и PvP да покажем. Warp и PvP стават най-голям. Да кажа само за Warp Nether. Warp Nether не се реска. Тъй, че може да се оцеляват там. Значи тук е дупката, в която стават най-големите мелета. Доста хубаво е направен. И ето я най-голямата дупка с моста. Тук ако хванете някой, закрещите го в пажите или го бутнете от моста, е лично ваше. Че сега тук мога да хванем някой хакер. Някой път се среща хакера, обаче админите много бързо ги бахат. Да, много бързо се изчиства сервера. И там някой се бият, може да се хакер. Да, ето го. Това не е хакер, не. Добре, колаба да покажем друг. Шоп да сме показали. Днеска тук си купих един скелетен спаунер. Почнах да фарма с един лутник меч и така си направих бийкън. Тук са армори, tools, ores, блоковете, солидните блокове, глупостите като ендерперли, вода, лампи и такива, редстоун нещата, блоковете за използване и храна. Някои неща не се продават. Не се продават някакви неща. Да, повечето неща не се продават тук. С спанерите? Да, покази ги. Ние сега с него събираме пари за Blaze Spawner. Всички спаунери тук са legit, а тия, които просто не са показани, са забранени. Не че смисъл палетите са забранени, но в принцип крипър спаунерите и другите глупости. Кое да сме показали? Warp SMS показахме. Спринт и survival. И трейд. Добре, наистина доста хубаво направен Warp Sprint. Логото наистина много ми харесва. Вчера някакъв пич тук с джумбо лутката. Така прескачал градата и изяде бана за 2 дена. Спринта има само един победител и му се дава Kit Adventure. Нали така? Про 4. Unbreaking 2. Да. Друг Warp, Trade да покажем. Survival е една голяма дупка, където може да се оцелявате. PvP-то е он, така че там... Май да. Да, защото фулът сервера. Вчера имаше доста стабилен лак тебе, като те нямаше, не мога да чупа блоковете около хома. Добре, портна. И някакви пичове си трейдат. Ето какво става. Влизате тук, един е влизал там, другия от тук. Почвате да си разменяте глупости. Ето той ще му дава спаунер за легендаки, предполагам. Те ще разберем. Той държи спаунера, а той е... Какво държи втория? Виждаш ли? Ето отляво. Ето тук. Държи. Лично се и не виждам. Света. И... Като цяло е това от сервера. Warp Trade е нещо като къщички на ливада и се е получило доста хубаво. Това тук се снимаме за края на клипа. Аз бях он и тук при мен беше Буфо. Бяхме в Avenger PvP, сервера на Bad Nerdy. Каналът му ще бъде в описанието, както и IP-то. И това е от мен. До скоро. Спря? Да, спря.